асоциация за развъждане на кафява порода, град Севлиево. Моля председател Цветан Цочев или негов представител да заповяда да представи асоциацията и породата. Добър ден, колеги! Казвам се Петър Чепканов и съм представител на Асоциацията за развъждане на кафявата порода в България. Какво е характерно за животните от кафявата порода? Те са характерни за своето дълголетие, лекота на отделване, устойчивост на заболяване и не на последно място със своята много добра млечна продуктивност. Животните от кафявата порода се контролират от специалисти на асоциацията, която е учредена през 2007 година с седалище в град Севлиево и председател господин Цветан Цочев. Животните от кафявата порода са около 15% общо от популацията на отглежданите породи говеда в България. В световен мащаб животните заемат около 10 милиона от популацията говеда и най-много разпространена в Европа, където и показателите за млечна продуктивност са изключително много добри. Друго характерно за породата е, че млякото на тази порода се отличава с много добри показатели на казеиновите фракции и това го прави изключително добро за производството на млечни продукти. Фермери, които се интересуват от кафявата порода, моля да заповядат на павилиона на породата, където ще им бъдат предоставени много нагледни материали, каталози и ще бъдат запознати още по-обстойно с предимствата и качествата на породата. Това е накратко, което искам да кажа за кафявата порода, отглеждана в България.